Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в следващия епизод на Mother Simulator. Първото предизвикателство за днешният епизод е време за баня, оле мале. Ако не удавя детето, ще е цяло чудо. 3, 2, 1, леле мале, 2,40. О, леле, как си се лакал? Боже мили кълпазарин, така влизай тук бързо. Ах, защо не ми даде време, бе? Чакайте, трябва да го напълна ваната първо. Олеле, опитват се да го крадат. Боже, боже, това ниво ще бъде наистина дълго и мъчително. Слагаме му тапата. Бързо! Идвай тук да ти изкъпем, че добре си се оправил. Боже мили, бог знае колко гадно смърди. Така, слагаме шампуанчето. Да сложим и малко прах за пране. Ех, за жалост не ми дава. Така, излиза от тук бързо. Олеле, ще ми трябва и кафе, ще трябва и да ям. Така, пудря го, дали го напудрих, не знам. Сега ще видим, може да се не реви. Добре, супер. Скоро отивам да ям и да си правя кафенце. Искаш на това ли го? Добре. Така, отивам бързо. Трябва да имам поне едно готово. Така. Пускам това. Олеле, крадат го. И слагаме кафето. Стой, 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 стой. Не, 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 не. Добре, чай да му върна памперса. Искаш биберонка? Добре, имаш я, чакайте да измием. Бързо, бързо, бързо. Олеле, коремът ми каркори, трябва да ям. Кафето, добре, че ми е готово. Бързо. Така, къде отиде? Ето го. Пием. И след което веднага се тъпчем с вредни храни. Олеле, скоро и до туалетната обаче трябва да отидам. Ох, пак го крадат. Сега пък иска на дивана. Ох, боже, претенция такава. Бързо! Туалетната! Хайде, сядай. О, лекна ми на мен на душата. Мале, надявам се наистина да не го къпя повече. Така, пускаме водата. Така, триъгълничета. Не бе, ставете го. Зелено с триъгълничета. Това е твоята играчка. Да вземам прахосмукачката, за да събера някой друг за време. Така. Сега какво искаш ти? Я да те видим. Май пак ще трябва кафе да си правя. Ало не. Така. Котка. Това куче. Добре, лесно е. Ей! Опа, крадат го. Така. Наиграли се с това. Не, пак ли бе? Ах ти. Малък изверг такъв. Трябва ли да му сменям водата? Не знам, чакайте да му я сменя. О, гладен съм обаче. Така. Надявам се да не скиснеш във водата, защото аз стим да ям. Гледай да не се удавиш. Все още не съм те учил да плуваш, но няма значение. Олеле, мале. Така. Само че... Оставям те тук и ще си направя кафенце. О, не, пак го крадат. Не! Стой, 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 стой. Боже, колко много работа. Колко е трудно да си майка. И е малко кафенце останало. Ех, то пак за нищо не ми стигна. Пълни, пълни, пълни. Поле чашата е чиста. Така. Слагаме. Пием. Супер. Сега бързо да го напудрим. Къде му е пудрата? Така. Още 5 секунди. Памперчето. Моля ти се, яс! Готови сме! 3, 2, 1. Ох, 2,40. Това ще бъде също доста трудно и надявам се да се справя. Хайде, детенце, побързай. Какво искаш? Жълти сърца. Лилаво. Пате с сърца. Не. Ех, точно сега ли намерихте да го крадете, бе? Не, бе! Играйка си чай да му служа памперса. Започнах да се напрягам, това не ми харесва. Леле, къде искаш, бе? Чакай, аз го взех, пък не видях кой иска. В леглото обратно, добре. Айде, де! Чайте да ходя да ям. Не! Трябва да събера някой буклук за време. Точки пък аз. Вече не знам какво говоря, побърках се. Не е ресто на сте, майка. Така. Чистих буклука, събрах някакво време. Да ям, крадат го. Кое първо да свърша по дяволите? Да ям ли, да го пазя ли? Та, да му угаждам ли? Ех. Поне храната да не ми се местеше, бе. Тато това на нищо не прилича. Какво искаш? Искаш мляко, олеле. Чакай, тук нямаше ли шише? Нямаше ли някъде тук шише, бе? О, не. Така, тук май видях някъде. Чаша. А, шише. Така, трябва ми бива обаче. Ето я бивата. Бързо. Така, дали ще мога да го измия? О, не. О, не. Крадат го. Така. Добре. Сега следващата стъпка. Оставям това тук. Пускам това. Трябва да взема това. Чакайте, трябва и да ям обаче. Бързо. Колко ли време имам? Леле, надявам се да имам. Така, добре, стигнах. След което не мърдай. Супер. Къде му е бибата? О, не! Изцапах му бибата. Това е много лошо. Стой, не почвай! Грабнах го от въздухът. Май му сложих. Гладен съм и той е гладно! На кой първо да угодя, на себе си или на него? Ям каквото има по земята. Леле, майко, докъде стигнах? Така. О, не. Защо? Чакай, първо трябва да му направя ваната. Ох, добре, че това е тук. Така. Чайте да не избяга шампланът. Минута и 24. Не, си помисляйте. О, боже, аз съм супер, майка! Справям се! Сезам, затвори се! Къде отиде шампланът? Така, леле, майко. 3, 2, 1. Готови сме, бебчо. Тук трябва да има. Ови няма. Чакай сега. Ох, май повече няма да се налага да му правя ядене. Това е на земята. Трябва да ям. Тук имам бокуци. Знаете, ако умра от глад, просто ще загубя, така че не трябва. Ама ти си тук, бе! Какво искаш? Хайде! Не се чакай. Другото лего. Опа, грешка. Моля ти се. Не е свършило. Какво още ще искаш, бе? Памперс. Окей. Но проблема, шефе. Стои. Така. Това да се чува. Памперси. Нищо друго. О! Направих го! Не мога да повярвам! Боже! Това беше толкова напрегнато, че ми се искаше да умра накрая. Еми хора, нямаме повече нива. Ще чакаме да добавят следващите предизвикателства в Mother Simulator, защото тази игра не спира да ме изумява и ме кефи адски много. Така че очаквайте с нетърпение следващият епизод, който ще гледам да го направя възможно най-скоро, когато пуснат нивата. Надявам се този да ви е харесал. Ако е така, може да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до официалното и върши какте. Бай-бай!